Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Здравейте, приятели на Здравословно. Така се случва, че напоследък говорим повече за гени, за вируси, за геном, генетика. Тази вечер съм поканил също гост генетик, с който ще разговаряме за гени, начин на хранене, затлъстяване. Но когато избирах темата, дълго време мислих дали да поканя нутрициолог или генетик. И като разгледах така повечето нутрициолози в България жени, се оказа, че почти всичките са с наднормено тегло. Затова се спрях на една млада дама, докторка, генетик, която е еталон, пример за здравословно хранене. И така, казвам добър вечер на доктор Марта Михайлова. Добър вечер, професор. Добър вечер, която е генетик в катедра по генетика към Медицинския университет в София. И там е и докторант, асистент. Точно докторант. Така. Да. Темата сме озаглавили гени, прибавил съм начин на хранене и затлъстяване. Защото зависимост от тези гени, които всеки един от нас носи, трябва да всеки един, ако знае какви гени по отношение на затлъстяването има в себе си, трябва да коригира и начина на хранене. Нали? Това точно е смисъл. Така е, да. Да. Темата е изключително интересна, материята е сложна, ще говорим на популярен език. Разбира и се. И ви оставям да започнете вашата презентация. Благодаря. Добър вечер първо и на нашите зрители. Много е важно да знаем, че гените и храненето и най-вече затлъстяването са в много пряка връзка. Искам просто да започна темата, като поясня какво всъщност означават двата термина нутригеномика и нутригенетика. Да, изяснете ги тези термини. Да. Нутригенетиката, това е дисциплина, която се занимава с изучаване на това как нашите гени метаболизират различните хранителни вещества. А нутригеномиката, обратното, тя се занимава с това как храненето влияе на нашия геном. Да, нека да покажем първата схема, колеги, защото тя е много нагледна. Точно това, което казва колежката, да, ето. Ето тук се вижда този кръговрат, да, тази динамика. Взаимовръзката между да. Двете неща. С мишката може да показвате с маркера. Ето молекулата на ДНК, просто пояснявам. И ето съответно нутригенетика, т.е. ДНК, нашите гени как влияят върху метаболизирането на хранителните вещества. И обратното, нутригеномика. Ето стрелката, хранителните вещества, оказващи влияние върху нашия геном. Генома, това е съвкупността от гените. Нутригеномиката и нутригенетиката всъщност са тясно свързани с персонализираното хранене. Това е основното и това е най-важното. В медицината все по-актуално става формирането на персонализиран подход към лечението на всеки един човек. Това е бъдещето на медицината. Точно и вече е настояще, да, в развитите страни. Именно. А в основата на персонализирания подход по принцип стои това да знаем каква е нашата генетична база. За всеки един медикамент, за всеки един отговор на медикамента, за метаболизирането на всеки продукт, ние имаме отговорни гени в нашия генотип, специфични за нас варианти. И съответно, за да може да бъде направено едно персонализирано хранене, трябва да бъдат взети много фактори. И ето тук на този слайд се вижда, това са възрастта, разбира се, пол, ритъм на живот, средата на живот, храненето, съответно генома, психичното състояние и още много други фактори, като взимане на медикаменти, предпочитания и така нататък. Но се започва, разбира се, от генома. Може да се направи едно изследване, с което да се види какви варианти на гените имаме, как метаболизираме хранителните вещества и да се изготви един персонален режим. Веднага тук ви питам. От време на време, колеги, за да има динамика, връщайте и картината в студиото. Прави ли се вече това реално в България? Рутинно? Рутинно не. Изследване на генома и определяне на хранителни режими спрямо изследвания геном за съответния пациент. И ако се прави, къде се прави?
Рутинно все още не се прави, да. Но става все по-актуално. Така. И все повече ние генетиците се опитваме да накараме хората да разберат, че ако изследват гени, които желаят, може да се изследват всички гени, генома вече е разкрит, не е тайна, генетични панели могат да бъдат направени всякакви, но ако те отделят време да изследват някои от гените си, свързани с метаболизма и основно липиден профил, въглехидратен профил, защото те влияят най-много на нашите килограми, могат веднага при диетолог да отидат със съответните резултати, получени от генетик, и да направят абсолютно персонален режим. Може би избързвам и по-нататък в вашата презентация вие ще покажете това, но къде са тези гени? В кои хромозоми се намират? И въобще как се унаследяват? И дали са се проявяват винаги или трябва и двамата родители да носят тези гени, за да се проявят в поколението? Да. Можем... Може би избързах. Отидем към този... Не, няма никакво значение, аз ще го обясня. За да стане напълно ясно, съвсем накратко ще поясня какво значи ген и какво е ДНК. За да може хората обяснете все пак това нещо. Да го знаят. Нека да видим схемата. Да. На този слайд се вижда... Първо се вижда клетката. Ето това е една клетка. Миналия ден обяснявах клетката какво представлява и ядрото. За точно ядрото, така. Което има ДНК, хромозомите, и говорихме и за митохондриална, между другото, да, ДНК. Да, точно така. Но сега няма да говорим сега за сега говорим за ядрената. Значи, това е клетката, това така. Е ядрото. В него се намира цялата генетична информация. Ето това е пример на една хромозома. Тя е доста сложно устроена, но така или иначе, устроена е от една молекула ДНК. Ето това е молекулата ДНК, която представлява една пентоза, като химична структура става въпрос, една пентоза с фосфатен остатък и тези азотни бази. Те са гуанин, цитозин, аденин, тимин. Свързват се комплементарно, т.е. аденин винаги с тимин, гуанин с цитозин. По този начин след това молекулата се завърта спирално и заедно с други белтъци, хистонови и нехистонови, оформя тази структура – хромозомата. Хромозомите в човешкия организъм са 46. Те са съответно 23, получени от майката, и 23 от бащата. Съответно, за един ген, който представлява една последователност, една секвенция от ДНК, която е отговорна за кодирането, т.е. за производството, синтеза, на една белтъчна молекула, на един белтък. Съответно, имаме един вариант от майката и един от бащата, тъй като сме получили хромозомите и от двамата родители. Mm-hmm. Самите генни варианти се наричат още алели. Алели може да има много на брой в популацията, но в един човешки организъм може да има два, защото един е получен от майката, другия от бащата. Алелни двойки, така ли? Да. Да. Съответно... Само за момент, понеже тук показвате хромозомата, нека да я видим още веднъж. Един любопитен факт. Така да разнообразим за нашите зрители. Предполагам, че знаете, че в човешки организъм има около 100 трилиона клетки. Mm-hmm. Това са 100 000 милиарда клетки. Да. Тази ДНК, тази хромозома, която виждаме, покажете отново картината, колеги. Хромозомата покажете с маркера на мишката. Ето е хромозомата. Ако се наредат всички хромозоми от всички ядра на клетките, някой си е направил труда да изчисли, че на практика ще вземете едно пространство от 150 милиона километра от тук до Слънцето. Представете ли си колко много ДНК има в ядрото? Точно така на клетките. Е. Да, точно така е. Изключително интересен факт. Така любопитен факт. Така е, да. Добре. Тук схематично е показано това, което казах преди малко, че синтезата на един протеин, на един белтък, преминава от ДНК през една друга молекула, наречена РНК, рибонуклеиновата киселина, и съответно информацията се превежда на езика на белтъците чрез подреждането на аминокиселините, свързването им, и се образува вече един функционален белтък. Тоест ДНК е тази субстанция, която носи наследствената информация.
Рибонуклеиновата киселина, РНК, всъщност е преводача точно на това така, как да се образува белтъка, белтъчната така. Молекула, така ли? Точно за да бъде ясно на зрителите точно го така, обяснявам. Да. Рибонуклеиновата киселина с помощта на специални клетъчни органели, наречени рибозоми, така, всъщност, да, които са в клетката между да, другото. Точно така. Да. Те извършват синтезирането на този белтък. Това са едни много-много сложни процеси, с които не искам да обременявам, но това е най-простата схема, по която става ясно. ДНК, РНК, белтък. Добре. Много интересно е наличието на така наречените еднонуклеотидни полиморфизми. Не случайно искам да го покажа, за да поясня каква е разликата между мутация и полиморфизъм. Видяхме, че има 4 азотни бази, които се подреждат специфично. Когато настъпи промяна в подреждането, промяна в един нуклеотид, т.е. една база бъде променена, това се нарича еднонуклеотиден полиморфизъм. Когато имаме мутация, на практика при един от видовете мутации, на практика се получава същото нещо. Но разликата е, че поради факта, че мутациите много често водят до някаква патология, те биват изхвърлени от естественият отбор и не могат да се задържат в популацията. Докато полиморфизма води до някакво разнообразие и трябва да бъде над 1%. Тогава той се задържа в обществото, в популацията и се нарича вече полиморфизъм, не води до заболяване. Просто искам да го поясня. В същото време обаче трябва да кажем, нека нашите зрители да погледнат това, да кажем, че в филогенезата така е станало през милионите години на развитие на живите и на Homo sapiens, че в човешкия геном 8%, даже повече от ДНК, това съм го чувал от научни проучвания на генома, когато се разгада, да, се дължат на вирусна ДНК, която да, е навлязла да, в човешкия геном. Така е, има много интегрирана и това ДНК, са гени, които подлежат на голяма мутация и затова могат да станат патологични процеси във всеки един момент и при най-здравия човек, така ако е, носи такива гени. Така е, да. Независимо от начина на живот. Вярно е това. Да, имаме такива бомби с закъснител. Точно така. Вярно е. Важното за тези еднонуклеотидни полиморфизми е, че всъщност те внасят огромното разнообразие в нашия генотип. Точно по тях ние се различаваме. Те могат да се използват като пръстов отпечатък на практика в ДНК-то на всеки един човек. Добре, значи по-нататък входа към здравната система ще бъде изследването на генома, а не само пръстов отпечатък. Абсолютно възможно е. Ако, разбира се, пак си позволя шега. Абсолютно възможно е това. Добре. Това си е индивидуално. След като говорихме за нутригеномика и нутригенетика, искам да обърнем внимание на един голям проблем за затлъстяването, тъй като наистина то се превръща в епидемия. Това е и темата. Точно така, до сега обяснявахме малко пропедевтично, а сега вече влизаме в... Да, в самата тема. Да. Това искам да кажа, че до 2030 година се очаква епидемия от затлъстяване в Европа. България се очаква да е с около 89% с над нормално тегло да бъдат хората. И в момента, според изследване от 2015 година, България е на пето място по затлъстяване на деца. Горе-долу 20% от децата до 5 годишна възраст са с затлъстяване. Изключително сериозен проблем, тъй като това затлъстяване не спира в детска възраст. Около половината затлъстели деца се превръщат и в затлъстели възрастни, точно, което така намалява и количеството, и качеството на живота, води до инвалидизиране, до множество заболявания. Висока смъртност, ранна висока смъртност. Точно така. Което е много лош прогностичен белег за обществото. Трябва да се преборим с това нещо. Един такъв интересен, неприятен факт е, че най-малкото дете в света с диабет тип 2 е само на 3 години в Съединените американски щати 35 кг. 35 е тежа. Бая сандвичи, няма да кажа на коя фирма яде. Това са много-много сериозни... На веригите да, за бързо хранене, да кажем. Картовки, а? Да. Като влязат тези деца, картофи, може да са най-злоядите, като влязат в една такава верига, ококорват и такива очи. Така е. Как е измислено, обаче е вредно за хората. Вярно е, но за съжаление има гени, които ни карат точно мазничкото и пърженкото да го харесваме.
имаме си такива... Да, ще кажем и за тях. Да, такива гени, които ни карат да правим точно това. Затълстяването според различни, според статистически данни, зависи много от теглото на родителите на децата. Тъй като, говорим за децата, тъй като наистина огромна част от процента затълстелите хора са започнали да затълстяват в детството. Установено е, че при двама слаби родители, вероятността за затълстяване при детето е 8%. При един затълстял родител, вероятността вече е 40%. Дайте да видим схемата, колеги. Да. Вече е 40%, а при двама затълстели родители вероятността за затълстяване при детето е 80%. Тоест, виждате, че наистина има огромно значение. Момент сега. Тук това е много важно. И ето тук са гените, генната информация. Ако двама родители нямат затълстяване, какъвто и да е начинът на живот и на хранене на детето, той има риск от 8% да затълстее. Така ли, да, в индивидуалния си живот? Така е. Виждате ли каква голяма относителна тежест имат гените за затлъстяване? Така е, наистина. Наследствеността при затлъстяването и при въобще оформянето на теглото може да достигне до 85%. Ето, това е много важна схема и много простичка и много хубаво показана. Така е, да. Интересен факт е, че до някъде и на шега съвременният човек се нарича homo obesus, затлъстял човек. Тъй като с магнитен резонанс е установено, направено такова изследване, че при 45% от слабите жени се установява затлъстяване около вътрешните органи. Този процент при мъжете е още по-висок, 60%. Т.е. все повече слаби хора се оказват затлъстели отвътре. И тук е много важно да кажем, че един от външните белези за това висцерално затлъстяване, т.е. да, на вътрешните, да, органи, човек може да е слаб, обаче ако има корем, т.е. обиколката на талията, корелира много тясно с висцералната мазнина, която е в тялото на човек. Така е, така, да, че човек може да е грацилен, слаб, обаче ако има корем, какво стана нещо? И загуби се картината. Ако има корем, той на практика има огромна вероятност това, това говори за това, че той има прекалено високо съдържание на мазнини вътре в организма. Да, така е. Гените определят между 40 и 80% от телесното тегло и това, което и преди малко казах, че генетичната наследственост при затлъстяването може да достигне до 85%. Имаме ли картина, колеги? Имаме, нали ти казах, има. Добре, оправи това, моля ти. Се плесо тук и оправи буксата. Да, за да имаме картина, какво се вижда? Да. Генетичната предразположеност, което казахме в началото на разговора, може вече да бъде изследвана с ДНК анализи. Това не е трудно постижимо. Много се надявам, че хората ще разберат, че се опитваме все повече да правим превенция и профилактика, за да не се достига до лечение на последствията. Да, слушам. Генетичната предразположеност е в все пак пряка връзка с начина на живот. Това също е много важно. Не можем да обвиним гените за всичко. Начинът на живот... Тоест има епигенетичен ефект. Абсолютно. Това е всъщност нутригеномиката. Начина на живот. Точно, да, така, да. Това, което може би в случая е полезно да кажа, че затлъстяването се дели на моногенно и полигенно, когато говорим за генетично затлъстяване. Така. И моногенните форми на затлъстяване, това означава засягане на един ген. Някои от интересните гени в случая, това са гените за лептин, рецепторите за лептин. Лептина представлява хормон, който се произвежда... Обяснете лептина какво, да. Произвежда се от масната тъкан този пептид и показва всъщност какво е нивото на депата в организма. Когато започнем да се храним, започва да се произвежда този лептин и с кръвоносната система той достига до центрове в хипоталамуса, т.е. в мозъка. Така. И там засяга, всъщност оказва своето въздействие върху хипоталамусните ядра. Така. И съответно, тоест, центъра за ситост. Да, може да се каже, че
Масната тъкан на практика е един ендокринен орган. Така е. Произвежда лептини и други хормони също. Да. И ни дава много ясна представа, че докато се храним, достига съответното количество мазнини, което ни е необходимо. Лептина достига до центъра за ситост и казва достатъчно. Нахранени сме. Затова е важно хората да знаят, че е добре да се хранят бавно. Да. Като се хранят бавно, дават възможност на лептина да достига до хипоталамуса и да активира центровете за ситост. Когато се храним на принципа на вълчия глад и ядем бързо, няма време лептина да стигне до мозъка и да подаде информация за ситост и хората се чувстват преяли. Ето това от практическа гледна точка е един изключително ценен съвет, така, научно обоснован към нашите зрители. Когато се храним бавно, даваме възможност този хормон, който се отделя от масната тъкан лептина, да достигне до хипоталамуса и да създаде чувство за ситост. Точно така. И това е в основата на отслабването. Ако питат хората, които желаят да спазват диети, да се хранят бавно, не толкова да са драстични диетите, а да се хранят бавно, ще видят, че ще се нахранят с много по-малки порции. Да. Което означава, че няма да се лишат от основните нутриенти, белтъци, мазнини и въглехидрати, просто ще поемат по-малко количество. Точно така, и да се дъвче повече храна. Точно така, да. Което също ще забави до някъде. Именно. А не вълчи глад да се гълта директно всичко, което се приема. Така е. Освен лептина, съответно има рецептори за този лептин, т.е. това са белтъци, които служат за захващане на молекулата и на предаване на тази информация до мозъка. Те също могат да имат съответната мутация в този ген. Mm-hmm. Друг важен ген, това е рецептора за меланоцит, стимулиращ хормон. Той също е тясно свързан с затлъстяването. Невротрофинов рецептор води до хиперфагия, т.е. хората са склонни да преяждат. Това са просто примери за моногенни заболявания, за да стане ясно, че това не е мит. Тези гени са ясни, те се изследват, може да се види съответната мутация. Полигенните форми на затлъстяване са когато участва повече от един ген. И те са изследвани с различни анализи. Един интересен ген е FTO, това е ядрен ензим. Той се намира в много органи и оказва своето въздействие също в хипоталамуса. Има огромно отношение към затлъстяването в детска възраст. Искам за него да кажа, че са направени много проучвания и установено, че 63% от европейската популация има поне едно копие на този вариант на гена, който води до затлъстяване. 16% са хомозиготи, т.е. притежават и двете генни форми, които водят до затлъстяване. Тази цифра не е същата за японци, китайци, там са други нещата, това е за Европа. Съответно, този ген, тъй като наистина води до покачване на килограмите стремително, е много важно да се знае, че е един от най-лесно повлияващите се гени от начина ни на живот. Това е страшен е, но едновременно с това можем да му влияем. Тоест, тук второ заключение голямо. Нищо не е предопределено, уважаеми зрители. Ние можем с начина на живот да повлияваме върху някои гени. Така е. Те могат да не бъдат толкова фатални в индивидуалния живот. Ние можем да, им повлияем положително. Така е. В случая на този ген, тоест, голямо влияние... върху тяхната експресивност да повлияем. Върху тяхната експресия, да. Да. На този ген с абревиатура FTO влияе изключително много движението. Mm-hmm. Хора, които имат и двата патологични варианта, но се движат усилено, абсолютно компенсират въздействието на гена. Те изглеждат по същия начин, както изглеждат хората, които нямат нито едно патологично копие. Напълно може да се компенсира неговото действие. Ето пример за това как може да е затлъстяло едно дете, да бъде установено каква е мутацията, да бъдат взети мерки и то да изглежда така, както друго дете, което няма никакъв проблем. Това е много важно. Тоест, начина на живот и околната среда повлиява наследствената пряко. Информация пряко. Така е, изявата на тези ген. И ние можем да оздравим един човек, един пациент, който е носител на такива гени, да му дадем години живот. Точно така. И това е профилактиката и превенцията. Можем точно да помогнем така на един човек да, нали, предпазвайки го от затлъстяване, това оказва благотворно влияние върху целия организъм. Сега казахме за лептина, но обяснете малко повече и за грелина. Грелина, това е една относително нова
нов термин в нутрициологията. Грелина, това е пептид, който се синтезира в стомаха. Той има противоположното действие всъщност на лептина. Той също осъществява действието си в хипоталамуса, в централната нервна система, но активира апетитоподдържащите ядра. Всъщност лептина и грелина са в едно непрекъснато взаимодействие. Апетит, ситост. Нали? На това ли се дължи някои методи, методики, които за мен са доста, как да кажа, прекалено тежки, прекалено sophisticated, защото не мога да го преведа сега, и някакви наукообразни изтънчени, при които някои пълни хора се подлагат на операция на стомаха, за да намалят синтезирането на грелин. До някъде е така, но всъщност повечето... И приема вътре, може би... Повечето такива операции се правят, за да се намали обема на стомаха. Обема на стомаха, за да приема по-малко храна. И съответно те не могат да преяжат, Това е идеята. Но съм идеята. Чувал, че и за синтеза на грелина също има... Определено има значение. Значи, това е третото, което трябва да запомним. Много интересни работи казвате. Грелина, на практика, е пептид, който действа обратно на лептина. Лептина е този, който води до ситос бързо в хипоталамуса, а грелина е точно обратното. Да, виждате диалектиката в природата, винаги има плюс и минус, винаги има противопоставяне. Баланс. Трябва да има баланс. Хората, които спазват диети, вероятно са усетили, че по време на спазването на диетата ги мъчи непрекъснат глад. Просто са непрекъснато трябва да хапнат. Ако в този момент бъдат изследвани нивата на грелин, става ясно, че те са постоянно високи. Как да намалим грелина тогава? С медикаменти, не, с терапия, но по естествен път как да намалим грелина, синтезирането на грелин? Аз смятам... С по-често хранене, по-оскъдно. Точно това смятам. По-честото хранене на по-малки порции довежда до по-добра и редовна евакуация на храната, което от една страна е много полезно, да не се задържат неприятни вещества, необработени в организма, а от друга страна води до липса на вълчи глад, т.е. стомаха никога не е напълно празен. Което пропагандираме непрекъснато в здравословно като начин на хранене. Да се хранят хората често, по-често, по-малки количества. Точно така. Да дъвчат достатъчно дълго. Добре, кои са храните, които всъщност най-много засищат по отношение на това, не позволяват да се синтезират високи нива на грелин? Кои са храните? Всъщност най-засищащите храни, това са мазните храни. Мазните и месата. Така. И месата, да. Местните дълтъчните храни. Така е. И може би на това се дължи и факта, нека да вземем и да направим един паралел и с животинският свят. Животните вегетарианци са много по-едри от хищниците, защото поглъщат огромни количества храна. Така един слон поглъща тонове храна на ден. Така е, листа да. И така нататък. И динозаврите са много ярък пример също за това. Тревопасните са най-големи. Да. Така че може би на това се дължи и размера на животните и понеже има по-голови... Те непрекъснато трябва да консумират нещо, докато при лъвовете не е така. Той, когато се нахрани, може 10 часа, даже едно денонощие да не иска храна въобще. Точно така. Даже по-дълго. Да. Големите котки имам предвид. Храните, които доставят повече енергия, съответно дават и възможност по-рядко да се хранят. Добре. Сега правим една кратка пауза за блиц новини, за рекламен блок. След това довършваме основните неща и ще отворим. Искам да оставим поне 10-15 минути за зрителите. Пауза, уважаеми зрители. В студиото на Здравословно е генетика доктор Марта Михайлова, която работи като лекар-генетик и следовател към катедрата по генетика към Медицинския университет в София, дипломант, докторант, асистент там. Говорим по едни изключително сериозни и много интересни неща за гените. Накрая ще изведем няколко извода, за да има практическо изражение на това, което сега говорим. Да не остане само научно. Разбира се, да. Нали? Трябва да сме полезни. Трябва да сме полезни, въпреки че ние вече казахме няколко така извода, които имат пряко практическо отношение и ефект. Нека да видим основните причини за затлъсяването, кои са. На първо място това са вредните хранителни навици, намалената двигателна активност. Българските деца са сред най-обездвижените.
генетичното предразположение и много важно, генетичните болести, има конкретни генетични синдроми, при които основен симптом е затлъстяването. Например, Прадер-Уили синдром, Момо синдром, Коен синдром. Друга причина, хормоналният дисбаланс, социалните фактори. Изключително важно е отношението на обществото и на семейството към затлъстелия човек. Искам да ви попитам, понеже ето тук хормонален дисбаланс, този четвърти пункт е много интересен. Кажете, какво отношение има надбъбречната активност по отношение на затлъстяването, на надбъбречните жлези? Да, надбъбречните жлези произвеждат много хормони и голяма част от тях са свързани с хормоните на стреса. Така. Тези хормони са от друга страна в пряка връзка пък с инсулина, кой се произвежда отзад стомашната жлеза. Така. Инсулина сам по себе си е един от хормоните, водещи до най-ексцесивно затлъстяване. Силен растежен фактор. Да, така да. Е. Аз това искам да поясня, защото инсулина всъщност захваща аминокиселини и глюкоза и я транспортира до мускули, черен дроб, но и до масната тъкан. В черния дроб се превръща в гликоген глюкозата, в мускулите служи за енергия, но в масната тъкан служи само за депа. Тоест, всъщност, инсулина, който е в пряка връзка с тези хормони, води до това затлъстяване. А надбъбръчната жлеза произвежда хормони, отговорни за някои болести, които са си конкретно надбъбръчната жлеза, водещи до затлъстяване. Като Кашинг синдром и така. Точно така. Да, който с особено затлъстяване, с дълги слаби крайници, затлъстяване около торса и фация с луната. С стриите, червените стрии по корема. Пълно лице. Пълно лице, дебела гуша. Характерен вид, да. И това е много важно. Може да се проведе лечение, трябва да се направи съответното изследване при ендокринолог. Проблема може да бъде решен. Стига да се потърси помощ. Да. Тук също това е много интересно. Използване на някои медикаменти. Кои медикаменти водят до затлъстяване? Например, медикаменти, производни на валпроевата киселина. Те се използват при лечение на епилепсия, използват се в психиатричната практика. За съжаление, често хора, които са на такава психиатрична терапия, примерно с шизофрения или с някаква депресия, биполярно разстройство, те действително затлъстяват. Така е. А някои от психиатричните медикаменти влияят върху невротрансмитерите и рецепторите в мозъка и всъщност водят до склонност към преяждане, повишаване на апетита. Добре, нека да вървим натам, за да оставим малко време за зрителите. Основните здравни рискове, съвсем накратко... Накратко ги кажете, да те кажа, са много важни. Че целият организъм страда при едно затлъстяване. Белите дробове, черния дроб със съответното омазняване, стеатоза, панкреаса, което тук що говорихме, повишената инсулинова резистентност, диабет тип 2, болки в таза, болки в краката, в коленете, ходилата, централната нервна система страда, сърдечно-съдовите заболявания, високия холестерол, стомаха, гастроезофагиална рефлуксна болест, ломбални болки, бъбречни заболявания и съответно хормоналния дисбаланс, до който говорихме, и съответно това води до нередовен менструален цикъл. Хиксообразни крака при да. Затлъстели. Да, това е всъщност деформация на ставите. Да. Да, колените стави. Целият организъм страда. Това е от което хората трябва да знаят. Затлъстяването не е в никакъв случай козметичен дефект. Почват да си трият и да късат много често панталоните в областта на слабините и коленете и да си влачат краката по земята. Ами, за съжаление, има го този феномен. Добре, давайте натам. Една интересна картинка, това е Вилендорфската Венера. Искам да демонстрирам, че не са се появили гените за затлъстяване току-що, от няколко години. Гени за затлъстяване, очевидно, има доказателства, че имало още от преди 35 000 години, когато са намерени тези фигури. И това е Вилендорфската Венера, изобразяваща една затлъстяла жена. Има една така наречена хипотеза за пестеливия геном. Смята се, че притежаваме гени, които благоприятстват затлъстяването още от праисторически времена, тъй като тогава не сме можели да намерим храна всеки ден и било много важно. Депа. Да, много е важно да можем резервни да трупаме депа. Да.
за да оцелеем в тези условия на трудно намиране. Това е едно от обясненията филогенетично, защо инсулина вкарва и в мазнините, точно трупа така, мазнини, точно те така. Се разграждат най-бавно. Точно така е, да. Да. И са източники на вода мазнините, така че те са си един много важен орган. Стига да не се стига до затластяване. Корелира тясно това трупане на мазнини с процеса на атеросклероза. Точно това е основният патологичен процес за ранната смърт, преждевременната точно смърт на пресред населението в света въобще. Затова е важно да дадем мазнини, но е много важно и да знаем кои мазнини. Тази картина от 1680 година. От испанския барок, да, Хуан Картенио де Миранда. Да не би да е в Лувъра тази картина, не я видях там. Ами, не съм я видяла и аз. Но това е момиче с предполагаем синдром на Прадер-Уили, според генетиците сега. Тоест, очевидно, наистина това не са неща, появили се сега. Добре. Споменахме вече, че мога да се осъществи контрол върху гените. Това искам да го подчертая. Говорихме за гена FTO, с който може да бъде компенсиран чрез усилена двигателна активност. Използването на мазнините има един ген PPARG, се нарича неговата абревиатура. Той е свързан с използването на мазнините като източник на енергия. На него също можем да влияем. Колкото повече се движим, толкова по-активен става гена и толкова повече мазнини се използват като източник на енергия и съответно се отслабва. Друг ген, например SLC, той влияе върху желанието ни да хапваме повече въглехидрати, но от сладкиши, а не от плодове, за съжаление. И когато знаем този проблем, знаем, че имаме съответния полиморфизъм, който ни води до това да преяждаме с подобни така въглехидратни изделия, можем да осъществим волеви контрол. Тоест, знаем, какво искате проблем да кажете? Чрез това изследване, което се прави, което може да бъде направено за изследване на гените, свързани с начина на хранене, вие можете да кажете на някой пациент, вие притежавате гени, които ще ви карат непрекъснато във вашия живот да искате повече да ядете сладки неща, точно сладкиши, така е. Точно мазни така е. Неща. Точно така е. Трябва да ги ограничавате, защото носите този ген и сте предразположени към затластяване. Точно така е. И наистина при хора, на които сме намирали такива полиморфизми, те казват, това е абсолютно вярно, аз наистина имам такава склонност. Така че да, това се потвърждава, имаме обратна връзка. Сега е момента да ви попитам тези изследвания къде се правят в България. Къде могат, рутинно ли се правят, смисъл в катедри, в по генетика, към държавни болници, университетски или къде? Все още не се правят така рутинно. В чужбина правят ли се? В Германия, да, в Щатите, в Франция? В чужбина, в Дания се правят, например, в Южна Африка се правят. Има и фирми, които ги правят тук. Няма да споменавам кои. Няма да. Но има такива панели. Колко струва това изследване? Ако някой реши към тази фирма, тъй като явно в катедрата по генетика няма такъв апарат, не може да се направи. Не, апарат има, просто всякакъв панел от гени може да бъде направен. Така. Абсолютно в катедрата може да се направи всяко едно изследване, стига да се направи съответния панел от гени. Няма проблем за това. Добре, но специално гените, свързани с затластяването, ако реши някой да си направи, има богати хора. Да, да. Колко ще му струва това изследване? Ами, от порядъка на няколко стотин. Няколко стотин лева? Да, няколко стотин лева. И излизат веднага. Крив ли се взима? Какво? Не, взима се букална лигавица. Букална? Обяснете устата, какво значи букална за зрителите. Неинвазивен лигавица метод е... Лигавица от устата, точно натривка. Така, да, просто с едно тампон, че се натрива бузата от едната страна за 20-30 секунди и се изпраща за изследване. След колко време излиза резултата? До 3-4 седмици резултата пристига при нас. Това значи ли, че се изпраща в чужбина някъде? Ами, към момента да, аз имам такава информация, но, да, както значи, вече казах, може да, да бъде направено и тук. Да, съм чувал, че ги изпращат в чужбина. Да, да, така е. Добре, тук вече има много, да преминем по-бързо, за да... Да, това е просто пример. Исках да илюстрирам наистина съществуването на тези панели от гени. И тук се вижда много ясно областта на действие на гена, да, съответното абревиатурата на съответният ген, вариацията, т.е. това е какъв полиморфизъм се е случила, коя база е заменена с друга. Това е съответният резултат при човека и влиянието на гена. Добре. И ето, съответно, още един пример за гени, които са свързани с спортния потенциал на хората. Това е също нещо, което може да бъде. Това е изключително важно. Да. С това дали имат склонност повече дали
трябва да занимават повече с спортове, свързани с издръжливост или повече с сила. Силови точно или така, издръжливост, точно да. Точно така, защото това може да бъде от голяма полза на едно дете, което иска да стане спортист, да знае дали да се насочи към штанги, например, или да бъде бегач на дълги разстояния. Освен чисто антропометричните данни, разбира се, на, едно, да. На един юноша, който тръгва да спортува, се правят и такива тестове, за да точно е ясно така. Какъв спортист трябва точно да бъде. Точно така, защото при съответния генетичен потенциал, съответният човек може да постигне невероятно голям резултат при по-малко усилие, в сравнение с други хора, които, например, не са го направили. Много интересно. Това е вече научният подход в спорта. Точно така, да. И този научен подход може да се приложи за много аспекти. Жалко, че професор Колев го фанаха в една далавера. Там иначе може би щеше да приложи този научен подход в Националната спортна академия. Да, може да бъде много полезен. Добре. Е. Имате ли още нещо да покажете? Не, това е... Сега, аз искам да се върнем на четвъртия слайд. Дайте да го видим, колеги. Вие като генетик, искам да ви попитам на четвъртия. Да. Кой? С ДНК-то, дето е. Ето това. Така. Дайте да видим, колеги, това. Като генетик, питали ли сте се чисто философски, като човек, като лекар, кой създаде всичкото това нещо? Представете ли си това ядро, което от 1000 ядра такива на клетки, където се носи цялата ДНК-информация, може да бъде съсредоточен от 1000 ядра само в една точка, която на листа напиш. Представете ли си каква информация в какви малки размери? Така е, да. Микрокосмоса, какво представлява? Те е вериги ДНК. А да не говорим пък колосалната разлика между микрокосмоса и огромните, бих казал чудовищно големите, за нашето съзнание невъзможно даже да бъдат обхванати, размери на макрокосмоса. Така е, да. Питали ли сте се как така това нещо е създадено? Е така, чисто еволюционно, големия взрив и изведнъж става всичко това нещо. Така ли? Не смятате знам, ли, аз искам, аз ви провокирам. Провокирам ви да, вероятно сте си задавали този въпрос като лекар и следовател в най-научната област на медицината, която се занимавате, генетиката. Задавали ли сте си въпроса, че това доближава ли ви, като се занимавате с генетика, до теорията на креационизма, а не на еволюционизма? Тоест, че има създател на всичко това нещо. Да, всъщност... Чисто философски говорим. Така е. Много пъти съм се питала сама себе си, дали нещата са въпрос на еволюция или наистина има някъде някаква искра, която е пламнала и някой е създал. Да. Всичко това. Честно казано, като човек вярвам в креационизма, от друга страна виждам, че всяко сложно нещо започва от нещо много просто. Създаването на човешкият организъм започва от две клетки, които се от сливат. Една, зиготата. Да, две клетки, яйцеклетка и сперматозоид, които носят по 23 хромозома и изведнъж се образува една единствена клетчица, от която се формира целият организъм с цялото му разнообразие. Това обаче е изключително сложен философски въпрос. А кой създаде сперматозоида? А кой създаде яйцеклетката? Така е, да. Кой създаде яйцето и кой кокошката? Точно до там стигаме в един момент. Така че аз не отхвърлям нито едната, нито другата теория. По-скоро вярвам и в двете и не мога да намеря твърди доказателства. Нито за еволюционната, нито за втората теория. Добре, нека нашите зрители да ни помогнат с тяхното мнение. Ето, уважаеми зрители, телефоните, на които може да се обадите и да попитате доктор Михайлова за някои неща, които не са ви станали ясни от нашия разговор. Той беше изключително интересен, много лек. Опитах се и малко хумор да вложа в него. Дано да съм успял да ги развесели малко, за да стане по-достъпна материята. Така е, на мен поне. Сега очаквам обаждания. Ще ви моля да се представите от кое населено място сте, да сте намалили до минимум звука на телевизора и да отправяте кратки ясни въпроси. Слушам ви. Вие сте. Ало. Слушам ви. Искам да питам докторката. Да. В момента правя една диета. Така. Там човек ми е дари. Сутрин пръвно закусвам там едно
прясно мляко, безмаслено, извара, ленино сими някъде около 6-7 грама и 5 пъти ям на ден. Междуното хранене е 2 часа след закуската и 2 часа след обяда. Ям само плодове нали, на междуната закуска. По 150 грама ми пръвно ям леща, боб, месо, нали, и така. И за, да кажем, около 40 дена съм свалил 8 килограма. Откакто я правят с диета. Много добре. Така трябва да се ослабва постепенно. Бавно ослабване, да. Ами да, какъв е въпросът ви? И дали е добре? Ми е той, вредно ли е така, че примерно за 40 дена ослабвам толкова бързо и след това как трябва да запазя тези килограми? Да няма йо-йо ефект. Да, точно да. Това. Добре, първо искам да ви кажа, че темпа на ослабване не е толкова бърз. 40 дни, 8 килограма е на предела. Нали? Хубаво е 3-4 килограма за такъв период, но все пак е добре. Какво ще кажете? Да, аз смятам също, че темпа на отслабване е много добър. И самата диета също смятам, че е добра, въпреки че все пак искам да подчертая, че не съм диетолог. Но 5-те хранения на ден са много добре. Важно е да се храните бавно. Трябва да има много целулоза в храната ви, т.е. зеленчуци, плодове, зърнени продукти, пълнозърнести. Да. Гледайте да едете по-малко наситени мазнини и повече ненаситени. Омега-6 и омега-3. И баланса между омега-3 и омега-6 е изключително важен. Точно така, защото омега-6 води до повишаване на възпалителните процеси, а омега-3 киселините обратно потискат ги. Те трябва да бъдат в баланс. Но наситените масни киселини, добре, които са сложни съединения, те се намират в мазните храни, например мазните сирена, кожата на пилето, тлъстото, месото. Добавили сме, нашите зрители знаят кое е наситена масна. Това не трябва да го консумирате. Той човек знае и го провежда добре. Да. Пак се връщам на това, ето казахте, че не сте диетолог. Добре, че не сте диетолог, защото може би щекте да бъдете с нормално тегло. Аз ви казвам от 20-30 диетолози в България и то елитни, които познавам и даже са и мои приятели, може да ми се разсърдат сега. Само една-две от тях са с добро тегло и изглеждат такова. Повечето с наднормено тегло. Всъщност аз по индекс на телесната маса се водя с поднормено тегло, с недохранване. Но както виждате, нямам такива признаци. Вие пък трябва да внимавате да не преминете този такова и да минете вече към анорексия. Съвсем по темата при мен нещата са генетични. Някой път ще говорим и за анорексия и булимия, хранителните разстройства, ако искате. Да. Тези гени предопределени ли са вътре при тези момичета обикновено? Много е важно да направим разлика. Анорексията се води психоза. При нея има реално халюцинации. Там но е има ли гени, по-различно, които също е потикват към това нещо? Всичките тези заболявания, особено психичните, те са полигенни. Да. Тоест няма един ген. Нека да чуем още един зрител. Вие сте. Слушам ви. Ало? Слушам ви, да. Добър вечер. Добър вечер. Искам да се свържа с доцент Дянов. Давайте, говорете, че нямаме време. Имаме две минути само. Доцент Дянов, аз искам да се обърна към вашата гостенка. Имам хашимото на щитовидната жлъза. Така. Пия всеки ден хормон на гладно, ецетит и надавам килограми. Така. В тази връзка, може ли нещо и ви като професор, аз не читам да гледам вашето предаване, този хормон да го пие, например, вечер или нещо, какво трябва да направя? Веднага ви казвам, при хашимото, особено в по-късните етапи, тъй като се понижава активността на щитовидната жлеза, започвате да надавате на килограми. Същото е когато човек премине на инсулиново лечение, поради това, че инсулин е голям растежен фактор, хората започват да надават на килограми. Така е, да, и затова, може би, това е причината. Добавете, ако имате нещо. Не, всъщност, щях да кажа абсолютно същото. Хипофункцията сама по себе си води до това напълняване. До обезитас. Да, така е. Да. А може ли вечер да го пие това хапче, например, ако сменя, не го пие? Слушайте ендокринолога, както той ви е казал. Той ви е прегледал, той ви е назначил лечението, ние от тук не можем да правим корекции на лечението. Ендокринолога, слушайте какво ще ви каже. Доктор Михайлова, ние сме накрая. Благодаря ви много за вашето участие. Също ви благодаря. Имам така обикновено, когато дами присъстват в студиото на Здравословно, им подарявам моята последна книга. Мисля, че ще ви е интересна. Любовта, без която не можем.
малко да се отделите от тези гени и да се отдадете на едни приятни, леки четива. Благодаря. Надявам се да ви бъде много интересно. Заповядайте. Желая ви успех във вашата дейност и разбира се, ще се виждаме от време на време. Мисля, че ви беше приятно. С удоволствие. Много ми беше приятно. Добре, уважаеми зрители, благодаря за това, че бяхте с предаването Здравословно, а сега останете с програмата на телевизия СКАТ. Всичко хубаво, до утре!